увереност на България, че има своя волейбол. Един млад състав, един доста добър колектив. Не очаквахте, може би, да се върнете с медал, но как би оценил представянето ви? Аз лично си очаквах да се върнем с медал. Бях сигурен, че можем да го постигнем. Особено след като видях с какъв състав отиваме. Кой от мачовете бе ключов според теб за това да ви изстреля напред и да стигнете до финала? Според мен е с Русия в групите. Там, аз лично точно там повярвах, че наистина можем да стигнем много, много напред. Какво не ви достигна според теб срещу Германия? Ники Николов сподели, че в спортно-технически аспект са ви надиграли. Какво според теб бе ключовото в този матч? Ами, не знам. В Германия ни надиграха и в двата матча, и в групите, и на финала. Просто явно бяха по-добри отбор. Какво от тук нататък пред вас следва? В личен план все още не знам до година къде ще игра. Все още нямам идея. Какво е да играеш и под ръководството на баща си? Беше голямо удоволствие и наистина много се радвам, че отново имах тази възможност това да се случи пак. Тази взаимовръзка, как се разделят двете неща от това, когато примерно той е досените сменя или въобще как се случват тези неща, защото наистина трябва да разграничаваш баща си, когато си на игрището? Ами, ако има някаква толерантност към всичките на игрището, към мен е най-малка. Абсолютно винаги. По-високи изисквания? Абсолютно винаги. Добре, благодаря ти и желая успех. Мерси на вас. Всичко хубаво.